Здравейте, моми и момци, добре дошли във второто видео, което обещах, че ще направя за колоните. Може би Braun, може би ADS, може би някаква друга марка. Леко кафявите колони от предходното видео. Както вече казах, тази колона, която е на маста в момента, едната от, ще кажа дясната, но то няма значение, че са еднакви, ако изложиш ляво, ще е лявата, така че едната колона от двете има лек дефект, прехлопва и шпулата и да почвам да я разглобявам и същевременно да обяснявам какво ще правя. То може да е всичко, може и да е нещо корозирала намотка и да няма оправя, но така както аз се чувам, имам чувство, че ще може да се оправи. И обикновено този проблем се оправя, като премахнем капачката, която е за праха, противопраховата капачка, много внимателно, така че да не прекъсваме хартияния конус. Центрираме с три парчета, ще видим какво ще е хартия или пластмаса или нещо този род. Намокреме трептилката, намокреме хартияният конус, така че да увлъкнат, както се казва на много хубава българска дума. Затваряме в нейлонна труба, слагаме на слънце за няколко часа, така че влагата равномерно отиде навсякъде. След което изваждаме от турбата, пак я оставим на слънце да е съхне с центровката в средата на шпулата. За да може, идеята е, както много път съм казвал, говорителя е като таран, държи се на две места, от трептилката и от гофрата на хартияния конус. Ако този таран се движи накриво, той ще блъска някъде. Ако го изправим, благодарение на лекото усукване, което ще му направим, ще спасим говорителя. Винтовите са с плоска отверка, както вече казахме. Развиваме ги много внимателно, така че плоската отверка да ни изкочи на някъде, защото при плоските отверки това е много лесно постижимо. Изкачайки може да пробием гофрата и не искаме да направим това, защото оригиналната гумена гофра е много красива. Така, извадихме нискочастотният говорител, връщаме го наобратно. Както виждате, има донапредено уплътнение, което няма да зле по принцип да сменя, обаче няма как да го сменя, защото съм на село в момента и тук магазини за такива неща няма. Просто отбелязвам, защото този уплътнител е видимо изпечен. И общо взето, тук имаме нужда нещо да ремонтираме по вътрешността на тонколонта, от тук се прави, защото този отвор е по-голям, но въпреки това ще извадя и високочастотният говорител, за да го разгледаме. Аз съм от тези хора, които обичат да разглеждат всичко от всички страни, особено говорителите. Хич не са кефа на разни ютубъри, които отварят примерно да речем синтезатор или радио или диктофон и има вътре вграден говорител и казват: ето това е говорителя и той стои монтиран на шасито. Изведете го да го разгледаме. Аз искам да видя пресованата хартия или пък там материалът, който е направен. Някак си интересно ми е, чето дизайнерски да видя как изглежда отпред. Надявам се, не съм единственият човек с тази лудост. И те така, ето, това е високочастотният говорител, вързан е директно с някакъв проводник. Най-вероятно филтрацията е по-навътре. И тук имаме много интересно изрязване на талашите. Отвора е странен или псовиден, което е направено с някаква по-специална машина за рязане на дърво. То се личи по самата заработка към дървото. Имаме някаква фреза, която е направила първо този отвор, после лекото снижаване навътре, отстрани тези кръговите снижавания и изпилвания на ъгълчетата, така че да могат да се съберат винтовете, което е много странно. Между другото, те винтовете са по-малки от предната лицевата страна на високочастотния говорител. Така са решили сега, да знам. Отвътре имаме донапрен или акустическа пяна, която е с идеята да обира излишните рикоширания на звука в стените, в вътрешността на тонколоната. Вероятно отдолу има частотен филтър, дворедов е така както гледам. В смисъл такъв за високи и за ниски. Имаме два кондензатора и една намотка. Много не мога да видя как са свързи. Най-вероятно вие като го погледнете само на пръв поглед ще видите за какво става въпрос. Интересно е хванат с индуктора с парче дърво. Интересно. Кабелите, както виждате, не са нещо кой знае какво. Сега като почнем да правим тонколони, използваме дебели кабели, трябва да са с прозрачна изолация, ама да лъщат, ама да имат златно покритие, ама ще за какво става просто. Обикновени медни проводници и колоната си супер. Така, на кондензаторите пише W-Germany, което значи Западна Германия, West Germany, което значи Германия като цяло, както казах в предното видео, това ще са някакви немски колони или пък колони около тази област, така че ето, елементите са произведени в Германия. Това не значи, че колоната е немска, може да е просто частите са купувани оттам и да са правени в АДС в щатите. Но ако не знаете какво да пишете в търсачката в самото начало, ето това е един добър ориентир. Може да напишете немски тонколони. German two-way speakers или някакви. Имате вече отправна точка, това искам да кажа. Така, тук имаме някакъв вид материал, който ми се иска да кажа, че е булкит, ама не е булкит, по-скоро прилича на хлебна гума, това, което използваме ние художниците, когато рисуваме. Не мога да бъда сигурен, обаче хлебна гума ли е, много ми прилича на хлебна гума, така на пипани, на визия и на всичко, защото пък да не е хлебна гума, тя е доста издържлива. Тук тази хлебна гума се е сложили в отвора, през който преминава кабела и това е доста хитро. За първи път попадам на колони, които имат нещо там на този отвор. Особено, що се отнася за колоните, които са произведени в източния блок. Имаме отвор и най-много да има някакво гумено такова като уплътнение, шлавка или нещо от този род, или пък да няма нищо. Идеята е затвор
затворен обем. Как така затворен обем с дупка, през която фъс преминават някакви въздухчета? Няма да се разберем те. Така че тук, нали, браво, Germany, да речем, че сте в Германия произведени. Браво, Германия, така се прави. Така, извадих паялника, разпоих говорителя, нали, елементарни неща за сега. Слагаме говорителя някъде удобно на една маса, вземаме си инструменти, подходящи за тази работа. Може да е някакъв скалпел, може да е някакъв нож, може да е така една малка шпатулка. Подготвил съм си тези три инструмента. Това е скалпел и две шпатулки и картончето за центриране после. И смятам да пусна един таймлапс, защото ще ми отнеме много време, внимателничко да го чопля това, така че да не го разруша прекалено много. Това е шпатулка за художници, за живопис. В случая също е много подходящ, защото е хем достатъчно остър, че да подпаряме с него капачката, но не е достатъчно остър да среже хартията. Така че мисля, че ще бъде подходящ. Така, златната граница е намерена. Така, ще направя един таймлапс, даже в момента го гледате този таймлапс, защото процесът е доста пипкав и отнема доста време. Нямам намерение да записвам всичкото и да го гледате, какво толкова има. Просто трябва да премахна капачката много внимателно и идеята е да подпарям така леко и да прокъсвам хартията над лепилото, но да не прокъсвам цялата хартия, така че да скъсам вътре връзките. Идеята е като цяло да запазя колкото се може повече обема на конуса и обема на капачката, така че да мога после обратно да ги залепя и да не ми се налага да купувам нова капачка. И това е така, защото не че не се продават нови капачки или нови конуси или нови гофри, всичко се продава. Просто това е винтидж говорител и на мен се иска да го запазя колкото се може повече оригинален. Ще бъде леко прокъсан, няма как. Ще се постарая максимално да скъсам хартията така, че да не се личи след това като я залепя, но не мога да обещая, че няма да има черви и почерещи, така че късам в момента, вадя внимателно, ама каквото стане. Понеже съм правил друг път такива неща, това, което може да се обърка доста свински, много хубава дума, е бъркайки така с ножа или с шпатулката отвътре, без да искате да прокъсате проводниците, които излизат от шпулата. Така че трябва да мислите и за това. Имайте предвид, че под капачката се намират тези тънките проводничета, които преминават от шпулата отгоре и после, нали, през една дупка през хартията отвън в запояват се към мустачетата, които отиват вече към плюс и минус терминалите. И тези проводничета са много финни. Те са, нали, с дебелината на проводника на намотката, защото е част от намотката. И едно грешно ръгване на криво ще ги прекъсне и оттам нататък ще трябва да вадите пак паялника и да псувате и много внимателно понаждате и ни проводничета под лупа. Нали, не че няма ремонт, всичко може да бъде оправено. Въпросът е да си изпестите едни излишни ядове. Защото това е говорител, не е какво да е. Тук имаме вибрации и колкото повече понаждаме и чувъркаме, или слагаме калай или пила и така нататък, става се по-тежък и вибрациите стават различни. Ако имаме условно тон генератор, който подава на този говорител 1 кГц, този говорител трябва да извибрира 1000 пъти в секунда. И като го натоварите отгоре с някакви излишни лепила и калайчета и така нататък, или пък сте решили да го боядисате 60 пъти, защото ви е много готино, той става по-тежък и няма да може да възпроизведе адекватно 1000 вибрации в секунда. Ще има изкривявания и говорителите в тялото ще излезнат извън фаза и са чуете какво става. Затова не съм фен на тези модерните говорители, които се продават с всякакви надписи по тях и емблемките им такива релефни и така, да кажем, че от завода са ги измислили да са окей. Все пак, нали, гледам ги и си казвам, не. Така, и в случая аз ще използвам лепило, за да върна обратно капачката на мястото си, няма как, но ще се постарая да използвам минимални количества, за да може, нали, да не се случи това. Лепилото може да е всякакво в случая, може да бъде от това гъвкавото на момент, обувното лепило, Helmet-X, това зеленичкото на джип, няма значение, нали, трябва да е някакво лепило, може и моментно да е, обаче то пък се разлива по картона и ще вземе да стане някой свинщина. Да, ще видим какво ще използвам. И след около час и половина монотонна работа някъде, успях най-накрая да извадя капачката и вижте какво виждат очите ми. Сещате ли се преди малко, като казах браво Германия, така се прави? Сега в случая мога да кажа: Ало, Германия, качествения контрол! Гад ти ситуацията е. Такова нещо не бях виждал никога. Шльокна ли отгоре лепилото? Това е така, както гледам лепилото към шпулата. Може и от друга да я знам. Шльокна ли отгоре лепило? То залепило отвътре шпулата към магнета. И аз се чуря, що хлопа. То като цяло как изобщо свири? Как вибрира, възпроизвежда някакъв звук, защото аз като ги тествах, въпреки хлопането, бях изключително доволен от звука. Не знам вие колко чухте на микрофоните, но звука беше прекрасен. Се носи в концертна зала, въпреки размера си, тези колони са прекрасни. И едно леко похлопване от той. Майко мила. Леко похлопване. Аз съм изненадан, че това работи, бе. Това лепило, дами и господа, ако държи по този начин шпулата, не позволява на шпулата да вибрира адекватно. И какво си говорим изобщо за свободни вибрации тук и тежестите, дето преди малко ви дадах някакви детайлни такива. Това го държи. Държи шпулата така, че да не вибрира изобщо конуса. И ти естествено искаш да чуеш повече звук, даваш газ на усилвателя и ти почва някак си да вибрира въпреки лепилото, обаче има натоварване и намотката грее. И другото, за което съм изненадан, е как не е изгорял този говорител. Защото имаме претоварване тук на индуктивният елемент. Това
Това е все едно на една кола, която е предназначена да тегли максимално 2 тона, да я сложиш 10 и да излепиш гумите към асфалта и да се чуеш какво става. Така, ами с абсолютно същите уреди, дами и господа, плот твист, гледайте всяко нещо, с абсолютно същите уреди продължавам да чопля лека по лека, за да извадя това лепилестото, не, надявам се да е лепило, може и нещо друго да е, да премахна тези буклуци. Става малко трудно, защото лепилото е влезнало доста навътре заради гравитацията. Най-вероятно като са ги правили говорителите на конвейер и отгоре, нали, машинките, робот-ръчичките са правили джи разни неща. А най-вероятно като са ги правили на конвейер, те са били с магнитите надолу. И при едно такова капване на лепило на грешното място, гравитацията е надолу, навътре, към сърцевината на проблема. Шегуваш се, братчето ми. Каква та кучина? Браун. Той трябва да се махне. Ето е така. Обаче магнита ми дърпа, шпателката предстои. Ах, майко. И най-големите правят грешки. И така, още един час отделих с всевъзможни пинсетки, телчета и хартийки и те отвътре да побутна така, че да извадя всичките шрапнели и мисля, че най-накрая успях. Това, което забелязвах е, че всеки път като повдигна конуса с ръце, отвътре излизат още буклучета, които са, нали, завъргалват и така като не знам аз как да го опиша, като ефекта на снежната топка, както се само натрупва така с снега, или пък като навъртате килим, или пък като намотаете едно пипенци. Същата работа. Колкото повече надигам шпулата, толкова повече излизат още буклуци отвътре. Да се каже проблема, че изобщо не е това, за което си мислех. Но все пак ще намокрим мембраната. Голям буклук. Все пак ще намокрим мембраната за всеки случай. Но да, лека по лека мисля, че изчистих повечето неща и мисля, че вече имаме свободно движение. Най-вероятно този говорител няма нужда от центровка, защото той очевидно какъв е бил проблема. Просто няма как да го видиш долу под капачката. Но все пак аз ще го направя центрирането, защото съм обещал на моите зрители да видят как се центрира говорител, въпреки че съм правил вече видео на тази тема, но както и да е, повторението е майка на знанието. Пък и аз си представете, че върна обратно капачката, монтирам го обратно, всичко точно и пак прихлопва. Нали? Имало нужда от центровка. Така че ще я направя за всеки случай, то ни боли. Окей, набързо сглобих колоната, за да я тестваме все пак как е преди центровката. Аз ще махнем високите, за да може да чуем и предимно ниските дали зъзнат. Зазнема на най-високия ход. Да пуснем малко чистоти. Okay. Подозирам, че нещо не е стигнато като хората тук. Може и тези парцалчета висят още да правят това. Да променим наклона. Някой път наклона помага. Не, същата работа. С 24 Hz. Интересно, дори и 14 Hz зачуваеми тук. Малко като перка на хеликоптера, ама. Вероятно има още някой друг буклук, който трябва да изчистя. То пък има някакъв буклук тук, бе. Най-вероятно от вибрациите са от дълбините и така излизат нови неща. Така, ами порових още малко, някъде около 15-20 минути и извадих едно твърдо парченце отвътре. И сега пак ще тествам.
Сега е добре. Сега е добре и тези вибрации, които чувате, са от вещите около колоната. Говорителят е добре. Въпреки всичко ще направя една центровка за всеки случай. От тук нататък центрирането е лесно. Трудната част е да премахнеш капачката, така че да не разкъсаш говорителя. Вземем две парчета хартия, или пък пластмаса, или нещо. Според зависи от говорителя, нали? В случая имаме доста малък процеп и 3 парчета хартия от тази хартия. Това е, как се казва на български, лепящите хартийки, които се слагат до телефона ви. Sticky notes. И такива 3 парчета влизат перфектно. Идеята е да можете да ги вкарате не много лесно, ама да не е и много трудно. Да влизат по един такъв перфектен начин. Ако влизат много трудно, значи това е грешния размер, ще скъсате нещо. Ако влизат много свободно, те ще прехлопват и няма да центрират говорителя. Идеята е като ги сложите така 3 в шпулата с формата на логото на Мерцедес в 3 точки, да може да се центрира шпулата перфектно в процепа на магнита и да няма някакви изкривявания в ляво, в дясно, нагоре, надолу и така нататък. Трябва да е точно в центъра. Това топче хартия го слагам, за да не влиза вода вътре в магнита. Така, сега ще напръскаме хартияната част. Може би, както казах, не е хартия, ми е пресован памук, но както и да е, влагата пак върши работа и на това. Ще напръскаме леко с един пулверизатор говорителя. Така доста глупавичко изглежда отстрани, като го гледаме. Нали? Човек може да каже, какво правиш, Георге? Но не се притеснявайте, правил съм го и друг път, няма проблеми, всичко е точно след това. Намокрите така леко, може с малка влажна чечица да намокрите и трептилката отвътре. И затваряте в найлон. Ето найлона да не е пробит естествено, за да не завлагате навън. И оставяте така говорителя 24 часа, или пък едно денонощие, или пък за няколко часа на слънце, за да може влагата да отиде навсякъде, както вече казах. И чакате да дойде следващият слънчев ден. Така, ето дойде следващия слънчев ден, би трябвало говорител да е леко овлъгнал. Най-вероятно няма да е видимо овлъгнал, но водата ще си свършила работа, гарантирам. Изваждате го от найлона, не махате хартийките от шпулата задължително и така както е. Просто премахнат от найлона, го оставяте на слънце или пък някъде на проветриво място, ако е зимен ден, пуснете един вентилатор срещу него и изчакайте няколко часа. Сешуари не препоръчвам, защото високата температура може да предизвика някакви нежелани ефекти. Ставите го на слънце. В случай имаме такъв един по-есенен слънчев ден. Ако е жаркото слънце на лятото, препоръчвам ви някъде на сянка, достатъчно топло ще бъде времето, за да изсуши говорителя правилно. Ако е директно на слънце, там пак, нали, ефекта на сешуара, можем да стопим нещо. И след около 2-3 часа стояние на сушина, както се казва, вадите пастърмата, шегувам се. Вземате говорителя и много внимателно премахвате центроващите хартийки. От тук нататък би трябвало говорителя да работи перфектно. Можете преди да залепите капачката, даже не можете, направо препоръчвам да го тествате така както е. Монтирайте го набързо в кутията, пуснете звук през него, ето това ще направя сега и аз. Супер, като нов. В смисъл такъв звучи като нов, иначе изглежда като се едно е предсакан от най-добрия си приятел. След като се уверите, че звучи добре, вече можете да сложите много внимателно хартияната капачка, която предпазва от прах и всякакви такива лепила, които влизат вътре. Повечето говорители нямат, в смисъл такъв, повечето стари говорители нямат такива капачки. Ако сте обръщали внимание, примерно като разглобявате стари радиоприемници, те и за това говорителите са в едни такива платняни чорапчета. Ако сте се чудили защо са ги правили на времето така, защото не са се сещали да слагат хартияни капачки. Пък идеята е била повечето говорители, които са за радиоприемници, да бъдат широкоспектърни, мисля такъв широклентови, и капачката малко или много блокира този звук. После се сетили да слагат такива конуси, които са високочастотни хартияни конуси плюс капачка в едно. Но да, в ранните ни епохи на инженерстване и тонколонене хората сме правили така. Обличаме говорителя в чорап и всичко е точно. Така, както вече казахме, говорителят работи перфектно, колоната свири много добре. Имаше едно леко зъзнене, което ме притесни, обаче то се оказа, че зъзнат разни предмети от страни до тон колоната, защото прави много як бас. И като я хванах във въздуха в ръцете си, установих, че всъщност свири много добре. И да, махам говорителя сега от кутията. Препоръчвам и вие, ако правите нещо такова, да махнете говорителя, да го поставите пак на работната маса, защото така сме по-професионалисти, пък е по-удобно. Преди да сложите лепилото, слагате така на сухо капачката върху говорителя и въртите, така че да видите къде е била, да се намери мястото. Трябва да влезне като тетрис. Защото ако сложите на някъде, ще стане много крива и ще трябва да сложите много лепило, а както вече казахме, такива работи не искаме да правим. Държим на естетика и на минимализъм от към материали. И много внимателно с финно пръхче или по-добре с върха на отверката или някаква клечица, слагате лепило там, където виждате, че е имало по принцип лепило, така много внимателно по ръба на капачката и по ръба на улия, който вече си е заработила капачката в конуса, нали, трябва да има и от двете страни. Изчаквате много внимателно да съхне и натискате. Също така, ако искате, може да излеете 4-5 литра Хелметекс вътре в шпулата, ма хубаво така да се натъпче. После 2-3 пирона може да заковете, единия по-голям, да може да се приберете от тежък работен ден, да се закачите там якито. И сега ще използвам тангит за ПВЦ тръби, което изобщо не е подходящо лепило за такива задачи, обаче се оказа, че нямаме друго лепило. По-прецизно ми се щеше да стане, ама... Стана чак толкова зле, просто и то като изсъхне,
ще остане прозрачно. И така. Тук е те малко. Където ми се изплесна инструмента, няма да се да сложа. Тангита не е лепило за такава работа, по принцип обаче се втвърдява и стават. За хартияния конус втвърдява не е добре. За мембраните и за гънките не е добре. Така. Ами, това е положението. Не е особено красиво, но не е особено грозно. И мисля, че можем да я монтираме вече. Така, направих едно оплътнение от хартиено тиксо. По принцип си има специални оплътнители за тези работи, но съм на село и не ми се ходи до града, за да купувам специалните оплътнители, така че хартиеното тиксо ще свърши перфектна работа. Даже мен ако пътите върши по-хубава работа хартиеното тиксо, защото например с времето се сплесква и изгаря, докато това ще се стои винаги като ролка, дори да му се втвърди липкавостта. Целта на мероприятието е отвора да бъде добре оплътнен, а как ще го направите няма никакво значение. Така, запояваме проводниците, червеното към плюс, черното към минус. Много внимателно поставяме говорителя в отвора, така че да не запретнем новосъздадената от нас оплътнително хартия на простотия. И слагаме винтовете, затягаме ги на хикс, така че да нямаме изкривявания. Леко, внимателно, едно по едно. И тада перфектно. Това е положението. Ето, това е крайният резултат. След като лепилото изсъхна, стана едно такова по-матово и не като намокрена хартия и някак си не си личи толкова много, че съм бърникал изобщо, което мене като ситуация много ме радва, защото говорителят изглежда почти непокътнат. А аз, ако трябва да бъда честен с вас, очаквах да бъде доста по-разпредушенен. Това си е направо супер. И това, че съм залепил с тангит по никакъв начин не попречи на говорителя, даже мен ако питате тангит е един доста подходящ материал в случая, въпреки че е за ПВЦ тръби. Сега ще го наснимам от всички страни, да му се порадваме на хубаво, деца века даже една биричка ще отворя да погледаме те малко колоната, нали, както правим всички мъже, като направим нещо, седим и го гледаме с часове, пием бира, чоплим семки, радваме му се и отстрани някой, ако навиди, ще каже, то не е наред. Така, супер се стана, ще ги връчвам на бащата да си ги ползва. Едното нещо, което си мисля е защо тази капачка няма някакъв вид отвор от някъде. Нали знаете как някои капачки са от плат или пък от мрежа. Идеята е да няма излишна компресия и вакуум, когато има вибрация на мембраната, но така се ги направили. Браун, айде, ще имаме доверие на Браун ADS. Щом така са го измислили, така трябва да бъде. Нищо са плеснали вътре лепило като изроди в шпулата, това е, нали, забравихме го, че съществува като проблем. От тук нататък за тези фирми или нещо хубаво казваме, или нищо не казваме. И да, айде да ги пуснем сега и двете, да ги чуем като за последно. И да, чудо, супер, бомба, не може да бъде просто. Левел 9999, много съм доволен. Това беше всичко за днес, момчета и момичета. Надявам се, че ви беше интересно, че научихте нещо ново, че ще знаете как да си оправите сами проблема с браздящата колона или говорител. Специални благодарности на тези от вас, които ме подкрепят в Patreon и в PayPal. Благодарение на вас говорителите вибрират, но не изкривяват. И чао, довиждане до следващото видео.